Чай това го изпъка. Здравейте, приятели. Добър ден. Ще общуваш ли с нас? Това не ми е ли? Го, на там трябва да ходим. Айде, Да, бе. тръгвай. Срам го е човека. Няма нищо странно. Там горе трябва да се качим, толкова е просто. Да, толкова е просто. Там. Тръгваме и сме готови. Там. Кокос, виждаш ли го там? Оп! То с кокос не готви, то с кокос след, то с кокос след. Давай, готви. Ето са го. Опа, 2 кокоса, гледай, професионалист. Падна. Айде, тръгваме, газ. Тига надуваш, ще се върнеш. Моля ти го взема от уста. Професионален до тука че е. Взех ти гранула. Чакай да ти я оставя. Взе ми гранулата ли? Не. Чул си греш. Като умреш с тази лампа ще те погребем, да знаеш. Не, не барай! Не, вземам диска, брат, вземам диска. Като се качим горе ще правиш всяко какво ти каже. Дай му сега, дай. Аз не стига, че тук те карам да свириш на капи бари. Споделям ти древни тайни. Ами и ти не знаеш, кой има тук? Той не знае за това. Да. За призив. Слай в това ранец. После ще го направим една сега. Айде да качим диска и го хвърлим от високото е. Не бе, колега, седи. Трябва да качим диска, но после ще кажа защо. Ти още ли стримваш, бе? Но аз ще стримвам вече, матка. Да, айде. Колега, дръж този диск в раницата, не го фърляй. Не го хвърляй. Горе като се качим, правим една схема, получаваш къстъм боксерки в играта. Сериозно? Всички? Не, само аз. Браво, го тя. Нямаш как да го изпусна. Аре, умрил кокос. Пуснах 2 върху главата на Гочо. Дръж, фани! Аз. Браво! Много на кокос. Че вкусен кокос. Да апнем. Алиса, верно ли някой е писал по-рано за Abiotic Factor, бе? Аз разбрах, че Роската иска да играе Abiotic Factor, ама... Момчета, пак да кажа, ако не сте играли тази игра, не сте гледали, го дам колко е яка. Мисъл... Буквално като ти трябва лампа, може да отидеш и си откраднеш лампа. Опа! Кенън. Еми, това е твоята съдба, да знаеш. Това е Кенън. Ти отговаряш за Кенъна. Бе, кой иска вода? Чай да му напълня раницата вода. Ваде ти напълня раницата. Имаш ли? Да, пред малко бе. Ти па нямаш място. Някак се не се звутема. Какво се случва, бе? Трябва да изяваме това. Давайте, катерете момчета, катерете. О, не, трябва ми ръка, На здраве, момчета. Малко тук ще да стигна. Сок от нар. Ти обичаш сок от нар, бе? Какво се сме? Нема избудлите. Няма. Да, пък аз. Мене е бодил, нема фаща, да знаеш. Аз съм човека трън. Като Камила съм. Опа. Опа, Знаеш ли какво значи това, момчета? Да бегаме. Паник! Шахмат магот! Пак няма Бата, да само Само ме Гочка казваше, получи носи за шал, внучка. че от маглата ще настинеш. Аз само да ви кажа, че аз никога не съм вярвал в такива настилания. Не дей спа с макра коса ще настинеш. Не бачка, не настиваш. Не дей спа на климатик ще настинеш. 8 години на климатик всяка нощ. 8 години. Да, то с климатик откакто е купен не спирам само за да бъде почистен. Да, ти е така. И като ма няма, ай. Ма тук сега трябва да се качим и да тръгнем наляво, защото сме на ръба на говната. Ето тук май има тук можем да, това е бързо. Защото, така каза Google Maps. Какво да направя сега? Аз го карам по GPS. Цепката ли е, Гоче, цепката, да. Айде качваме връх ботов. Айде дай ти ръка. Аз съм бил сам на мусала. И на шипка, то това боли се въобще шипката. Искаш ли верно да го вогнем, да ходим до... да го изкачваме? Да бе, аз съм на вид. Аз сега като правя повече кардио,
как почнах се виждам с майка ти. Ех, ех, ех. Това как само готио. Шиф, скочи! О, напасно. Този може да се щупи, ало. Виза, брат. Аз не вярвам на съм много моста. по моста. Той къде да отидеш? Вчера гледахте ли метеоритния дъжд, бе, чат? Аз видях поне 5 метеоритчета, които приличаха на един пиксел, който се движи през небето със скорост 500 000 км. Така, сега. Къде сме? Сега майката си... не знам, тук този стран малко разваля кефа. Я да видим. Да, този стран нещо... То не. От цвестна нагоре. Няма да Значи, го бъде. когато се чудим как... Не, когато се чудим как става, вижте каква е схемата. Не бе, Доминок, клекни тук да. Я. Скочи. Не май сте достатъчно нависоко. По-тръпчето трябва. Вече си. Да. Когато няма път, само нагоре. Трябва да скочите. Скачай. Като се качи на главата, трябва да скочиш. Нали си? Дай Боже, Има малка почивка и после иска горе. Добре, значи качвайте се направо, просто скачате и се хващате за тавана. Няма трябва да скачате. Да, готово. Малко. О, не, почивка. Такова, дай ръка. Давай. Дай един са нагоре, един от вас двамата нагоре, един от вас двамата нагоре. О, браво. Не, аз чакам. Това беше добро. Чакам. Да. Гочка Право нагоре, ги право прехвърля нагоре. Да. Просто скачаш и право нагоре. Оу. Предлагаш на Фичи да цъка, ако иска. Чакай, значи все пак някой има абиотик фактор и иска да цъка, така ли да разбирам? Той ще е колегата едно. Не, колега, е така долу. Опа. Изгубих ли? Колега, бъркаш пътя, колега. Само да не го Да, бе, изгубим. е така отръпче. Точно там, където всички се качиха, пробвай само нагоре. Гочка ще хване. Да, бе, просто скача. Скачаш, се хващаш на... Гочи, ля. Браво. Бойко, знаеш как го дръпна, даже не го виждах. Така. Колеги, лошо ли е? Чай да видя пътя. Искам да видя колко... Чакай, може да видя колко е лошо. Искам само така набързо около да фърля. Не бе, не е лошо тук, бе. Не е лошо, бе. Има ръбче. О! Дай ръка. Дай на така. Бой, много станахте на ръбчето. Колега. Аз се дърпам от ръбчето. Дърпам се от ръбчето, аз съм настрани тук. Така, добре. Така, добре. Оправихме се. Виж, няма паника. Той Доминок ме е виждал в момента на паника. Какво правя, човек? Пускам там лампи, антироп, глупости. Ябълка, жълта градина. Някой има ли място за гъби? Имам, да, къде са? Изящи гъбът! Не, дай ще изпечем. Да, бе, още една има да еш. Ето. То си пусна ябълката. Не успя да е фан. Ябълката беше Това не е хвърлена. ябълка, това е бурвинка, майко. Да, бери. Ред нещо. Са фака бурвинката, бе. Не бе, дай ще чак да изям, бе. Как е си Ма аз се изядах. Как ще съм изхвърлял, аз се изядах? Остава, бе! Какво правиш, Качи. човек? Как го правиш? Не знам, то не ме качва. Какъв е този Бероска? Нас, кое човек? Роска. Само да не са на шивана. Никога ще правим игра, бе. Аз не искам да направя игра, брат. И аз искам да направя игра, ама ме е страх, защото знам, че не може да е 3D, защото няма мозъка за 3D игра. Не ми трябва да е 3D дори. И 2D няма мозък да направя. Колегата Няма го бъде мозък това. да долазе. Вестън. Търся балони, да знаете, тройки балони, четворки балони. Имам балони. Тройк, компот ли греш? Получили знак. О! То с тромпет, да, хубав. Вземам го да гръмна малко. Задах се много лош чат. Не бе, не го хаби, бе! Не дай го хъби. Защо го изхаби, бе? Наполовина само.
То в този случай на you're all gay now. Къде е Това раницата? може да каже Взимаме. Малко ми тежи. Кокоси. Дай да печем, айде. О, изфърчаха кокосите, бяха загубени. Коничи, Лачо. Седи, слагам балон в раницата, да знаеш, не го хъби. Трябва да Бей, че съберем нашия балони, пети. да направим едно нещо. Така. Така, аз имам само храна в мене. Бандаж, ако някой има да се сложи там. Викам пръчките да приберем. Пръчките. Чакай, ние не го направихме, колеги, много сме прости, бе. Къде е това, бе? Кокоса. Аз в мене. Не бе, спри бе! Дай го това фризби, бързо! Дай го песи го пик. Аз забравих, че какво правим. Отиди бързо е там на този далечния камък, бързо! Или чакай. Седи тук. Седи тук, аз ще хвърля фризбата, искам да го хванеш. Ей, тук стои, тук на дървото. Чули? Ама пред дървото. Чакай. Добре, давай. От това май няма за 100 метра, бе. Ще има, бе, споко. Мятай! Ма трябва да го фаниш, да знаеш, трябва да го фаниш, помпи е. Добре. Фак! Значи само надолу. Чакай, аз ще го хвърля, че съм на високо. Добре бе, ама то при теб ли е? Не, дай го. Ето, Подай го. държиш ли? Хвърлям. Да. Държиш. Така. Алло, чуваш ли ма? Не знам. Да, вече чувам. Да. Чуеш само. Чуваш се вече, честито. Добре да. дошъл. Много нагоре ще трябва, знаеш. Ако... Хвана ли го? Не измърлих го. Знаем за другия път. И ко стана, хвана ли го? Брат, прилетя много високо беше. Кой викаш? Има ачивен да го фърнем 100 метра и да го хванем, да знаеш, аз това исках да направим по-друг път. То матно як, бе. Това е. Дудук е... Такъв мап. Ама едва не е същия мап, бе. Не се качихме точно това пред нас, ония път. До тук как свърша. Малко ми лагва. Аре, лут, гуш, някакъв. Тук зареждат всяко урал. Ако се намери някой да бъде гледай, ще го пратя по почтата, за сега няма. Давай, играта е супер шантова. Ето, тук, аз викам, ето. Паднах. Оправите горе, сега имам друга раз. Ама, какво става тук? Гочо, ела тук при нас, бе. Не, брат. Аре, бе. Тръгвам без вас, знаеш какво? Потъм долу. Долу ми се. Да видим горе. Точно, изостай. Какая е почивка? Чакай от тук. Помощ! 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 Мамка!
Колеги, ама аз умрех. Ами това е край. Здравейте и довиждане. Ало. Как може да падне мамка му, умрех си. И здравейте, приятели. Другия умрял. Как успя, бе? Ами, когато А, видиш Гочо. съндък и има една кръгла дупка, не падаш в нея. Нарани са, вземи си демидж. Защо? Вземи си демидж, ще покажа един трик. Не, брат. Няма Не бе, как да стане това. щупи си малко кръка, малко се щупи кръка. Как малко? Как се чупи малко крак? Набуди се там. И какво? Кажи ми Не, какво на не мога да... бозването, май не стана. Не става, брат, Аз- пробвах. Не, наистина, не се бъзикам. Опитай се да се чукнеш малко някъде. Дева, даже и това не му ще чупи кръка, смятай. Здрав. Сега ме е страх, че ще скочи. Чакай. Наистина трябва да го направиш, наистина. Той къде избяга други манега? Пак не се щупи краката. И отказвам се, за какво? Кажи ми просто. What? Аз не си ги щупих, без странното. Еми да, то трябва да си ги щупиш, ще ти го кажа, че го покажа всичко, само като го Изгубиш ме верно другия човек, той се изстреля. Готово. Ето, нарани се, но... Колега, какво става? Какво правиш още там? Не, отчупване. А, малко паднах. Трябва да е Се изтря- отчупване, то не става иначе. Ахо. Ема какво искаш да ми издаш кръка, ли? Не, ще покажа трик. Как да се лекуваме без аптечки. Някакъв чич. Кажи. Абе, имаш Стига, бе. нещо по тебе. Чакай. Само абюзнаш. Пик. Скочих. Да, бе. Отвърм стрима да видиш. А, той се хвали, О, блаш! че играй с него. На някой от Ама- тях. То е със щупено нещо, я направи му трика тогава. айде. А, чай, ела му покажа трика. Кота боли от щупеното. Кота боли. Едно е доктор. Органите. Инспектор Гали. What? Са, имаш Оздравях. Какво е това, е? Това не е абюз. Радиоактивната гъба, ли? Да, радиоактивната гъба лекува. Като я гъмнеш. Смятай, човек. Ява. Вече Това е едно много се яво. Радиоактивна. Добре, аз смятам, че седим тук от 15 минути вече, айде да се движим. Ами, айде, ма той. Движете се, айде, съживяй. Ало, Роско, ако искаш пак ли ти спря тока, бе? Пак му спря. Абе, на този разкът само му спря тук. Тока му от картоф. Ама не бе, катериса, бе, момче, катериса. Картоф с Давай, не вилица. скачайте. Картоф с вилица. Газ. Полека. Ще са гръмли. Газ. Айде, спидран, давай. Не Вената остана. Edition. Вената Лади, Edition. имам 12 газ. събна. Ето къде имаме първия съб за деня, остават още 9 и отивам Голям да правя фен една съм, серия че на да знаеш, биренки. аха. Ясно, Роска, добре, брат, мерси много. Серия набира. Да, серия на биренки. Ама не е катериса, брат. Искате ли серия на биренки? Аз се готвя за да ставам истински катерач. Олимпиадата по набиранки. Не трябваше май. Кой Не, е тук той, има ръбче тук. Да, е мъръпче, да. Ама тук има ли ръбче въпроса? Не си ти Охо, тук ще трябва и ръка и лънч. Не! Айде, не остана. Кой го казва, оня, който е дух? Еми, ти знаеш какво стана, бе? Не, ама съм сигурен, че сега ще ми кажеш. Да, сега ще ти кажа. Имаше един процеп, ама беше заобграден с дупки. И аз се качих горе, тъмън да се кача и нещо стана. И паднах в дупката и паси дълбоката дупка беше. И си умрех си. Пред 10 минути Влад Диман 666 е пуснал 120 бита и се пълзва 100 бита. Това видяло ли се на екрана или е била? Тук ма не знам. И как взе радиоактивната гъба? Или къде я намери? Тя беше просто на земята. Ето това значи не е абюз, то си е в механиките на играта. Да бе, аз не съм казал, че бъде плюс. Ох, как се чупи. Два пъти по... Това Тука преди нагоре пред няма. 10 минути. Как така няма, бе?
Няма натам нагоре, и тук Той трябва. колегата отиде на там. Той вярва. Ей, тук Гледай, нагоре гледай ще сега как е. се прави. Да, бе. То отвесна страна, братче. Не, Да, бе. там трябва да е. Тя е, бе, казвам, че тя е, бе. Оле, колега, много се набах. Ето я, брат. Ето я. О, чакай малко. Чини, бе? Леле, къде отидах аз? Няма да Няма почнеш. почти. Умре си. Мамо! Чао. Айде, чао! Добре дошъл при мене. И здравейте, приятели! Малко паднахме. Предаваме на живо от епицентъра на събитието. То верно не е на сам май пътя. Да. Ми, ба, нам са. Бах, ти цялата раница сега по тебе, ле, бе. Човека, бе, нали така ми... Предаваме от епицентъра на Работи, събитието. да. Има хубави работи, викаш тази раница, а? Да знаеш, Абе, резка ми направо, давай. нещо. Няма шанс. Shut the fuck up. Ето, Гледай ако сега как се прави. умре, че ви двамата, аз спирам. Значи няма да спираш никога. Аз никога няма да умра. Колега, съжалявам, изоставам. О, Защо fuck, ви oh, го fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck. Леко тия защо неща не е? могат да бъдат... Някои тия неща не могат да бъдат минати без айтеми. Е, така е, да. Вика пътя не е тук, погледни какъв хубав купър! водопад. То съм дъксиран. То съм дъксиран ли там горе? Заряза го този. Съжалявам, зарязвам колегите и всичко трябва да оцелея. Шага, да. Майко ми около. Не, няма да умра. Колегата е малко заета, бе, давай. А това дай си там. Колегата, съжалявам, О, ама почна да вали. аз смятам. Ама това. Да, знам. Лютоца така, или Лютока, как се чете? Добър вечер. Пишна кирилица, моля се. Баси, тъмън влизам и някой се оригва на куче. Тото домино всеки стрим така. Кой за Това е мене? вече много. Това е много. Виж го как ти изне. Кой за Не мене? бе, прочуват се неща. Да чуя, отварям веднага да чуя. Кой го Отивай, написа? Дигат бунт в чат. отивай да Се оригваш, надъхваш, това но не и съм момче болен. там долу, еди. Отивай да го надъхваш. Ти го надъхваш. Да. Аз го забравих. Заставих го се едно баща му отишъл за мляко, не знам. Сега се връщаме, тръгна по планината последните. Аз ви казвам, аз съм спидранър. Абе, Аз има му си. как да умрем, а той? Опа, аз се омазах май. Нищо остави, той е борбена машина. Ти ще успее нещо. О, да. Аз имам само и това. Пиенето на Епа, дедо. Някой се ригва на куче. Пивото и толкова. Тук обаче шанса да се изкачиш сам. Оле, той се бори, Гочо, той е тук, Гочо, виж го, той е за тебе, Гочо. Гоча, той успя, бе, Не Гоча! насам, надясно, не насам. Верно ли? Верно, да? Еба си борбения дух. Надясно, ти дипсита, дай назад, назад. А, моркови горе имаш. Може да Викаш. искаш да хапнеш Да, моркови. да, браво. Къде бе? Е, там горе. Сега тук нагоре продължава. Тук Където горе. и скалата, Напред. не там, от надясно. Той е Гочка и тук. Ама аз сещам пътя, гледаш. Всъщност е насам, майка да. ти шибай, дъжд О, дъжд да не, изчакай. нищо не усещам, брат. Сещам, че е тук ще се Изчакай, ей там си, постой си малко. Точно така. Тук, браво, давай. Ето е надъхвало, виж колко е добър. Справя се. Застани. Роската биши кокос. Това ужаса. Чакай да придам. Не, чакай да спи, защото е забавен. А? Да, чакай. Добре. И крем върши. Аха. Оп! Аха, доктор Крок. Със събна 13 месеца подред, добре. Добре. Ай, давай. Дара надясно и нагоре. Да, жив и здрав да е, мерси много, още 2 съба и трябва 8 набирам. Надясно, ще Аз може пак да го направя. успееш, дай. Опа! Браво е! Ехе, по една и същото Не време. съм бе. Да, ама тук сега какво правим? Тук ви сте. А? Нищо умираме. Има ръбче, Този почини път си. никога няма да умра. Има ръбчи! О, Yes, браво. браво е, Гочо. Никога не сме се съмняли. Чай, той къде е? Дай му Да, ръчичка. никога да. А, не, го де. А, так си.
А така. Сега, на къде? Отвесна стена, давай. Ей тук къде те цепки, не. Върни се на тази цепка, ей тук и са нагоре, от нея нагоре. Но тази Как цепка нагоре? върни се. Ей са вляво, ще го видиш, да. Ляво или нагоре също. Виждам го. Вляво или нагоре, де да го И видиш. дъжда. Падна ти колегата. Вика, няма качихте ми. Да, Кой са трябваше надясно? нагоре. Ай са Колегата надясно. ми. Да. Дай са надясно. Ей там, дай и го изчакай. така, браво. Ако ще се качи. И сега, тук какво правя? Зад тебе. Ей го, Да, тебе, виж го е там нагоре. Ей, ми някъде, брат. Е, тук пари ще се трябва да е. печели и разгуби. Не, отивам в дупката, а? Ето, не може да живея в тази дупка. Дъщерята на крокът. А може. Точно това ми говори. Ей, свиня. Майко. Искаш ли аз да пия да видиш какво ще стане? О, Откачи се. Давай, добре си и то луди е за Не ме тебе. е добре, бе, човек, не ме е добре, тук виж кой е. Давай, сега си нагоре. Давай нагоре, продължай нагоре. Ръпчета! Ръбчето изчакай. Заставаш така, Почакай, почив. Неща са преживявам. наляво. Дай, Наляво, имаш ръбчето, давай. А, ти ще се качиш догоре. Дай, браво, бе. Браво, е. И сега, Айде се. и сега. О, братле, дете, Сега си малко превън. Ръбчета не виждам. Той то, Колегата, Гочо. знаеш, че Няма, това няма. Гочо, това е край, къде Гочо. тръгна ти, бе? Гочо, това е край. Не. О, Не, Добре. и не си щупи един крак. Еба. Да. Ами, Оф, май не сме насам. Така го виждам. Чудя се дали да не се замена да се замена така както трябва. Пино и... Градливо. Пино и Да. скача. Мамо, ох, мамо. Ей, той е жив! Няма! Той е жив! Е, пчелите ще го довършат. Опа, манджа! Не. Какво мога да правя с това? Как Какво си мога да правя с толкова това? жив, Защо бе? ме Умри вкарваш? просто. Щупи го. Гонята, бегай. Яш. Уха, колко дига. Майко. Ям. Яш! Колко му даде това? Брат, Мятай се от към бомба. чакай бе, той е жив. Абе, ти му е да се качиш. Аз имам и бонус Давай, стамина Гочо, на фул. Мамо. Трябваше малко мет да се прибера, ще я се кача. Виж го къде е там горе. Да. Колега, Не, виждаш ли ма? мятай се. Давай. Това е края. Това няма вече за къде. Гърми в нещо е там. Това е край, Гочо. Ей, това ли е? Това е край, Гледай сега Гочо. как сега ще му седна отгоре, брат, гледаш ли? Следим. И ти си жив. Това не е нормално. О, няма проблеми, жив съм. Стига бе. Кой ма редна, бе? Венче Мерсиново за колко човека нападение? Що не ми за 45 човека? Окей, найс, добре дошли. Ме види точно накрая дойдохте, аз като се самоубивам вече. Не мога да се самоубия, толкова съм здрав. Не можеш, верно. Да, мятай сега салтката да видим на Тук вече няма да оцелееш, това е край. И сега за една лияна тръгвай. Сега една лиана ще го фани. Баси! Ама не му взимай нито една кръв. Коралата кой пили? Ари умри, бе! Отиде в мъглата, той иска сигурно при мъглата. О, не, среща съндък с е. мъгла. О, не, съндък е мой, бе. И сега ще намеря там антироб, гледай какво става, качвам се. Добре дошли. Ние тук тъкмо се катерим. То спадаш. Готито ще рексона се тъпа, брат. Не, ама имам 5-6 рексони вече заради това. Мерси много за рейда, мерси за подкрепата, да кажа на всички, стримвам в Кик. Да дойдете там да ме гледате. Кой дойде там му расте една работа с 2 санта. Това мога да запаля една свежа за Доминок. Между другото намерих близалка, аз съм непобедим вече, нали знаеш? Нешко. Какъв е шанса да опиташ? А? Какъв е шанса Не да... бе, там където бях горе, ако имах тази близалка, ще я се кача. Да. Ма се... Майка ти да е байдеш. Замина цялата стамина, това е малко. Хвърля се вече. А за жените, и на вас почва да ви расте, ако нямате. Бонус. Бонус. 2 санта, които стигате. Братко, не знам какво мога да измисля, честно казвам, за да продължа тази епопея. Ако краката ми не бяха счупени на копале.
Да се излекувам от крака ли? Но антидота не е явно против счупени крака. Това не е там на баба, че компресите с ръке и кестен. Да. Оле, изкатих се в реалния живот да се катера толкова, се разбираш ли? И аз съм потен от кога. Може в пустиня. Не. Да не ме ръгне само майко. Абе, тук е пътя, гледай. Гледай, нагоре има ли път? Нагоре има ли път? Не, наляво. Наляво има едно ръбче. Мой да го фаниш. Или да изгърмиш с плезалката. Давай нагоре. Ма тук да влез в ръбчето да си пуспиш. О, не. О, не. Е, тук е. Няма да е лошо. Запали лампата, да. Пази мати. Лампата ми светеше. Даже не заспах, смятай. Какво става? То сгочил, ей! Той не заспа, даже. Тая лампа да не те спаси. Не. Братко. Значи не, ако се кача сам, да. въпреки всичко, тям да ставам спидранър. Въпреки скачането. Това вече не мога да направя за жалост. Чакай, ако изчакаш... Не, Не, много е високо. Епа, зависи с руси да пробваш. Кой надува до дука, бе? Намери ми трупа, брат. Аха, да, бе. Съседното село погребан, вика намерим трупа. Да, ми тия 2 санта на тепле. Мамка му чат, ще докараме до 8 санта. Смятайте. Това много се забавлява с... Той ви двамата мотивация давате тук. Аз в момента не знам къде се навирам в някакви цепки само. Водопад. Много лошо. Няма проблеми с водопада, той е пич. Аз го познавам този водопад още както беше чучур. Братко, се пак намерих път, бе, ти ще гониш. Абе, да, ти тук може да се качиш, давай, бе. Някой се качи, ви се живе, това ще е... По новините искам дома да знаете. Това е клип на века, да. Куфър. Това не се е, Значи не мога... Не, бе, май можеш да интерактваш Колегата къде е? Дали мога е така? Партия на ябълка. Ядем тук, какво ще има? Още на влезалка, само гледай. Бебе, маджа. Тук няма ли още? Още един куфър. Опа, виж какво ти казах. Контролно. Няма, Господ му обича, не! Сега ще се превърнеш, гледай. Опа. Тук още някой да има долу. Още един чест за мен. Тъм чувам някакви гласове в далечината. Как отехват. Не, той е тук, бе. Той е стигнал до сега. Той е борбен. Аз го напътствах и той е жив. Ние двамата сме шампиони. Дай чика надясно и нагоре, дай. Колега, гладен ли си? Не, аз ядох моркови и съм добре. Чакай, кой е това? Това е гъба. Добре. Това е питон. Това е питон. Питон гъба. Учив. Какъв е щастлив челмер. Има моркови, готвя еш моркови. Опа, моркови, да, я моркови. Даже хилват. Даже хилващи моркови са. Човек на фул са. Да? Какво става, бе? Ало? Виж го, бе, Гочи се върна от мъртвите буквално. Да, буквално се върна от мъртвите. Такива неща преживях. Готви искаш да се самоубият. Какво стана? Ако стана, изяде ми банан. Готве, не помниш ли тук бяхме преди малко, бе? Същия мап е, виж? На това дърво, точно на това дърво се катерихме. Да, бе! На същото дърво вляво се качихме на го. Не, бе, не помня. Не, бе, човек се бъркаше. Сигурен съм, че не е същия мап. Същото е. Сигурен съм, че не беше така, бе. Така бе. Допа, не, въобразяваш се. Виж така сега мога да се кача да се почина. Да, това е. Аз мога да се кача още. Сини банани. Той е гладен мой дете. О, бананя, кеф ми стана, щом го... Ама този банан нещо... Сим банан, човек. Сим банан. Това е белинана. Верно май се бяха качвали тук. Аз ти казвам, че... Ще въ износя момчета.
Ти идва да съпваш доминок, заслужих си го, брат. Такива неща преживях. Заслужих си събването. Аз съм съмнал, още имам съпе. Е така Още по стои. ръба, да, това ми е познато, това мап сякаш. То май не е минал един ден. Още. Заради не е минал един ден и гледаме на същото място. Смятай, бахти. Скрола не може ли да гледаш по-отделно? Верно скрола гледам по-отделеч готика. Да, направи си вюто на Макс, знаеш какво е яко? Галабирио. Да, сега видях колко е яко, да. Мога да си разглеждам и че ми Всяко ще виждаш всичко. па вижда се доста работа. Е, там има един куфър. Може са върнати, ако искате. Зад вас. Къде бе? Сега е пред тебе. То с куфър го Ето помня, къде същия бях малък. куфър на дървото, не помниш? То Да, с бе, куфър човек. го Не помня. се бе. речихме. Да, той мапа не се е ресна. О, два са! Делия тук също отгоре и той. Да. Яж То банана. булбери, банана, Бе, изяж го. да се шиба. Бе, Защо да не се го изяде? шиба, Гладен ще ми беше. вземе да ми... За тебе има бял там бокс. Белия куфър, да. Баси дървето. Ни белия от преди малко. Как миш? Много хубаво. Мега, две лампи. Има. Греш. Лампа не ти трябва, лампа за какво ти е? Лампата е без той е чак четвърто ниво. Shut the fuck up, бе. Кой ме Абе, кава, снежния бе, боям, брат. кога е Кажи ми вече? по джобата. Нали беше преди месец? Четвърти. Няма го на мястото, на месото е. Четвърти. Да. Значи, менкат един боем. Аз агитирам всички да той са... е променен. Аз агитирам всички Снежния да боем? се преместят в кикстрима и да ме гледат там. И да събнете там. И Къде да стигнете го тенска има от G47.shop. Нагоре, в космос. И да ми изпратите пица. По почта. Няма снежен, има след месата, има снежен, ама той е Оле, ако можех... Всъщност това да приемаш храна като стримър, сигурно, Аз видях един ако го клип, направя, който- да могат да ми изпращат храна, зрителите ще съм умрял на втория ден. Натровен с Арсен. Или Арсен беше. Натровен. Арсеник на английски. Ми да. Не Ще има знам Don't как и Starve. двамата не знаете как колко правите, има и двамата по един и същи път. Да, беше. Аз просто имам добър вкус. Така, го огъня! дясно. Виж го огъня там. Баси. Не Майко, вярвам. готика на изкери не му повярвам. Да, Готи искаше да ресне. Готика, колегата, той се качва все едно от тях. Да. Колега, Че не му даде ръка. Ти не си Не бе, това беше от вятъра, ще я кажа. От вятъра? Дата, да. От дъжда. От дъжда. О, няма шанс. Сега какво? Не, Пръдни бе, малко. сега гледай, сега гледаш. О, пръдна. Опа, видя ли? Тук гладувахме и там горе ма изяди. Да. Там го има изяде. Пак не му яш. Дай. Не, това не са те. Това не го яш. Да, за мен. Аз не бих. Да, Всъщност не може да го издеш. Може да го издеш за поизън, ама... Може да го издеш за поизън. Той ще изчисти. Така. Браво. Чакай. Толкова с мъки яди. Трябва да банана. му помогнеш. Да, бе, аз съм... Сам трябва да се запази Даша за края, да. Идеално. Не мога повярвам. вафличка. Имаш Майко, не мога повярвам, една изгубихме вафличка. всичко и те успяха. То така Това е става. просто Когато да, изгубиш най-много старайся. надежда. Не, Има да, вафла. Една раница, човек, една раница. Ужас. Сега ще го видим, сега ще го видим. Ох, мозъка ми. Аз почти имам кърс. Аз съм и гладен, е баси якото. И аз съм гладен. Почваме да събираме тук да снакваме. Да, сранца, Слънце защита Как ни почти? трябва. Това е много хубаво. Майко, сега ще умреш. Добре. Ай, взимай. Дай взимай. Няма. Значи аз такъв не умираш човек. Кои ти Има си? между там. Да, идват са. Два пъти се пекат. Слънце защитен крем. Ако ще леко го изпечем. Сигурно ще е Да, топло да, слънце да, защитен крем. Слънце защитния даш ме, на мене Толкова? няма в парти никой. Айде да тръгвам. Това ли беше? Няма да. Да. Аре, газ. Бутам го. Ау, тук мапа като зарежда е доста яко, да. Направо. Мали, колеги, тук много гадно, много лошо. Изпървих си пръщите на краката. Това, който ми е направил пицата да я дава.
Кактус. Ау, пари. Забравих, че ще... Това по симулатор да човек. За 5 стъля. Давай, аз към 5 стъля. Така, аз съм тук и вие сте тук. Къде сте вие? Ще ходим по кактусите. Те са колеги. Така. Мамо, какви жеги има тук? Ау! Гори бе! Мама ти къде? Ай, че... Сега докато го изчакаме да дойде, гледам къде седи и гори, аре да насам бе. Абе, гори бе, чакай, нямам стамина даже. Чай да апнем. О, имам. Готов съм, аз съм готов, съм тръгвам. Това не боли. Това е илюзия. Кама съм дъгъл, хора, Пари. Пария? Тук преминема съндък ела, имаме ли такова духал? Не духал. Свирка. Аре, лаче, тук има съндък, бе. Как го открадна? Нищо. Влезе ми в гащите това нещо. Аре бе. То не е ли да се наям такова да ме топло бе? Чай про. Мисля, че идва торнадо. Ние да си хаем. Не бе брат. Що така с... Не знам. То с смека. Изкарах мълкава, брат. Ама като си качаш не те пържи много. Дали? Слънцето. Не, пържи си бая. Кой да? Не пържи. Как ти пържи имам две пъти? Не пържи толкова много. Не, някой къде е след защитния, някой дома пръсни, молим се. Искаш ли да пръсна? Искаш ли? Да. Опа, дупка и Доста. съндък. Я да видим. Ще кажеш, че да, слънце защита ни няма да... Бре, утре сутрин... Има ли фач? Много боли, чакай, тук има дупка. Браво, аз пък имам 23 винстрика. Winstreet. Кой ти ти е? е? За запапане. Не би го варна, брат. Виж коренов плод, искаш ли? Не, мисля. Гочо, вземи честа, брат. Веки, не се фатам такива. Абе, не мога да го измамим. И аз вземи... Не се фатам веки, не можем да... Не става. Ай, чао. О, не. Сега го Я? бутни го, Моля бутни го, го, бутни го. Можеш по-просто, да. Той излиза, what the... Доминов, май го издадаха. Ела тук бе, да. Малко прилича на той в той. Това Малко прилича на да се чудовището изстрел. от... И аз съм такова. Може. Ако се изстрелате минута от другия край на това ще ви даде каската. Чакайте, къде са тия двамата? Ало? Да, бе. Какво бе? Всички сме тук. Събрание. На къде е пътя? Аз се загубих. На къде е пътя? На там. Там на Изгорял кактус, о май гад! Вау. И аз сега ще го загубих. Изпържен. Добре, сигурно се преместваш, за да минеш покрай всички другите. Чат само май това трябва да качим. Лесна работа. Торнадо. Дали, брат? Дали ще е такъв късмет да дойде тук, дали? Абе, я не говори глупости, излизай надолу. Фанах се направо с зъби и ногти. Почивка. Се изстрелвам или какво? Дай ръка, бе, не Това май няма го докара. Това май няма го докараме. Миналия път беше много по-близо. Оле. Аз миналия път ти знаеш, падах че най-долу. май Кена на Какво него? викаш много близо? Да, той май Кена Кое? на в него. И ти имаш Кена. Ами трябва да се върнем обратно, защото тук дупката е много голяма. Дупката не е хубаво. Дори моя Дупката, камън не става дупката, такава голяма не. дупка. Чай се почина. Дупката, голяма, цепката, малка. Дудинка. Те са побъркали те. Те с двамата.
Гледай го как лази. Не скочихме ли точно отпред? Ей тука. Да, оттам, да, оттам скочихме. Да, точно Ей тук там. скочих. Ей там. Сега. Сега стойте се на Ми газа. ако да скочи ви го покаже- и тука, ще отидем до другия. Не. Няма стане. Издаш надолу. Така. издаш. Ама този път го Сега. служи ей тука, малко по-така, на хубаво място. Потъгъл. Ама Да какво се си кажеш изстреля. хубаво място? От ъгъл, да изстрелят добре. Защото миналия път ми се Гледай стрелят. сега, Да. сей си на газа, сей си на газа, гледай сега. То как може се сам прави. да се изстрежда. От мен да го знаеш. Да. Ей, че много добре, бе. Аре, Айде, как- паля, гледай тръгвай. моето скачане, а. Гледай Следващия? как ще падне долу. Трябва. Човек, аз Дай да ми го везна. О, фани ба! точно малко. Давам Няма, се. бути. Ще И бутна. сега той падне долу, много ще смея. Давай, давай. Перфектно, какво? И успя, Професионалисти са. Оп, За пуфър 3 съндък. години катеране. Не, това Е, там горе има ли съндък? Има да. Да, Там има 4 съндъка, този път отивам да ги видя, брат. Не може всички тия са фейк. Някой манчи има ли? Няма. Да, да, мога ти да, дам не както се си. мене. Както ти. Аз ще да Боли ли? поведем както. Малко да, ама чак. С това спреш да тръгнете да мах. Дай ръка, ало, ало, Да, са отборника. Няма. Така, Но как съм се подиграл? Айде. Да, горе. Ооо, тук се скача, бе. Май няма още тъня. Чакай, няма бе. О, Не, не, Терача, номер 1. И какво има? Да ти виж ония. Си. Какво има тук? Вода, шампиони, защитни. Въже имаме и още една вода. Няма вода ли? Къде има вода? Ей там. Как е такова? Я ще готнем, не? Въжето ли взе, бе? Бончо, тариката, взехме всичко, имам печка. Давай, тук долу. Давай да се тръгвам. Пиу. Пи-пи-пи-пи. Скоро бабу. Ало, бе, не. Таман. Кой помни бамбуча рекламите от едно време чат? А това съндък ли е там горе, бе? Това не може да е стена. Това там, виж, това там е. Виж това там. Гоче, я погледни, това там не е. Слънце, Така че- слънце. Готя да е. А, който е вампир да му мисля. Който е вампир, никой. Всички ти. Тръгвам докато имам стамина. Ръгам на първа. Какво? Дръж се! Але. Те не осъзнаха какво им. Няма да стане тази работа с тия бомби. Тя ми дай ръка. Скорпион! Оле! Дай ми ръка, бе. Ало. Мамка му, къде отидах, бе? Не си единствен, спокойно. Браво. Домино, дай тук ръка. Ало, къде си, бе? Доми, айде бе, Доми бе. Абе, Доми, къде отиде този? Мятам скорпион долу. Хвани скорпиона. Моля? Вземи скорпиончето, метна го там долу. Аха, скорпион съм тръгнал да взимам. Тя ми дай ръка. Оправи се такова много пари, не мога да издържа. Много пари, да се бусна. О, тук нямаш. Малко. Аз нямам стамина. Манджо имаш ли? Нямам, ти? Не. О, аз пускам такова. Не. Подай ръка! Ръка! Не. Абе, аз пуснах, какво стана, бе? Майко му, тя брат казах само на Чакай. ръка. Виж сега. Учи се, подай ръка. Не! Мамка му. Шиш. Храна имаш ли? Много ли си ладен? Баячко са, принцип. Чакай, дай ръка, изчакай.
Не мога, аз падам от тук. Айде бързо, че има гори много. Не мога. Ай, съм нямам дори да скоча. Можеш ли да се качиш? Не знам. Ако не можеш, да тръгвам. Чакай. Не мога. Давай. Ще помня, ще има. Оцеля, ако не е живо и здраво. О, къде сте, бе? Колега, както ще нападат? Мамо, изгоряха ми. Както сте, колеги? Да живее хубавото. Къде? Чакай, ви къде сте, бе? Горе, вдясно ли за катерите, бе? Това Доминок ли е там? Доминок, обърни се, махни ме. Къде си ти, бе? Какво става? Яла ти тук, бе. Имаш ли превръзка? Връзка. Превръзка? Не. Сигурно в Не, този тук има съндък неща, ще които има. можеш да вземеш. Има гранола. Има печка. Знаеш какво може да вземем, бе? Стига ми вика, бе, кой е? Тоест, гъба дали е вкусно? Май не. Не знам. Ето си тук. Другия колега къде отиде да не умря? Не, каза, че ще пробва някакъв начин да се качи. И аз вземай тези храни, ако можеш. О, имам место. Ма... Тия гъби... тук има хубавата гъба. Е тая дето като те фърлиш. Какво пукна, е? Ще му отрови? Не знам, какво? О, не! Давай! Такова! Бонус там, найс. Това какво ще стане хубаво? Добре. Infected Burn, маля хубаво, как се стакнат. Аз сигурно Добре, ще му... айде да тръгваме на някъде, а? без води. Айде. Мамо, Тук тук накъде дали лазиш? няма 2-3 динамити? Дали няма какво? 2-3 динамити. Дай насам. Можеш там от кактусите. Не! Никакъв шанс. Еми... Ама, може и да се стане. се качих. Съм малко учукан. Shift? О, добре. Да, е. Ти се чува при тебе, все едно стримваш от някакво място, където пръжиш картофи постоянно. Къде да съм? Къде се чуя? Не знам. Чува се фритюрника ти. Ето тук малкото ръбче. Малко ръбче има, много малко. Да, усещам. И те тука... Пуснах по-голямо вентилатора ръбче. на лаптопа, че ще го запаля иначе. Той чува ли си? Няма такова нещо, аз... Да, малко като пържени картофи. Тъмън, бе. Добре, ето те тук го правим. Вярваш ли? Няма да го правим, май, ще изхъбя бонус стамената, ама... Аз нямам такова нещо. Те ще... Качи ли си? Това може и да е много... Това може и да е малко рисковано, на... О, никакъв шанс. Върни се! Вай. Чакай, държиш ли това да ти фърлям? Чакай, Я. не. Това, държиш ли го? Дай. Да го видим. Вай, направо съм господ. Пана го, бе. Ей, и сега да го пия? Пива. Да, пи го. Да, И сега ще дам ръка. И го правим. И става. Какво стане? Така. И Полека. сега от тук просто така спокойно, без скачания, без дашвания, така, половин стамена. Тъмън, да. И тук нагоре, само опа, има скорпион. Ма да се фъка този скорпион. Аз не вярвам в него и той не вярва в мен. Той да. От тук, добре, ще поставя Be the best. Остане? Be the best. Да. Така. Насам няма ли сте? Чакай само. Виж? Чакай. Аз не вярвам в това нещо. Ето виж какво ти намерихме. О, някой не обича. Браво. О, друго си. Мога да бегам вече. Чакай сега.
Стой там, стой там. Погледнете нагоре! Погледни надолу. Гледай. О, леле. Гочо, фачи ли се? То замерва с динамити, брат. Гочо, виж нагоре, бе! Да, аз ти Виждам, как то... То е някакъв камиказе, ма някакъв се пада. Ето това хубаво го пускаш там, ама... И как ще успеем да къде? го вземем според тебе? Скорпион, готов. О май гад, къв си ти, бе, малък лайнар. Би го. И аз съм махаш. О, Отделно Домино. си дък. Ма той е пък много далеч. Далечко да. Ами, то ние май нямаме... Фак. Не, не знам какво мога. О, ще там долу също има съндък. Имаш. Домино, Дали какво му е се от тъй въртиш? тука, бе? Фак. Ако имахме въже. Там е струя. Домино, ако беше пуснал въжето по-настрани, ще да е по-добре, ама... Той пусна ли въже? Не, май не е Къде да пусна го въже. пусна той въже, бе? Не бе, не е пуснал въжето, сам за себе си го държа, аз съм сигурен. Не съм го пуснал, Ей, тук къде може да го сте? пусне, я. Трябва да слезем надолу и да го пусна от тук, да. Ей, тук да. Слез Да, малко да. надолу. Я да видим, сега ще кажем, чакай, не го слагай. Я? Толкова ли? Не, много късо, трябва на Никак долния ще камък, да на го долния стигне. камък. Слез на На долния камък, камък. можеш ли? Полека. Ей, тук някъде. Ето. А? Перфектно, Е, бе. Перфектно, направо. Добре, давай, пускай. Направо в ръцете. Джими хун, голяма. Добре. Здра. Абе, това да не ми бъгна пак чата в кика, бе. Ние сме тук, господи. Някакво стане. Кой има тук? Кой че? Балон. Това балон. Взимай балон. Стига си. Знаете, тук е трудна мисията, окей? Значи даваш ръце. Чувам някой да вика от Някой вика, да провиква на микрофон. Мамо. така. Дърпам се. Добре. И тази тук нагоре. После. Гледай към мене. Добре. Какво ни ми на работа? Браво. И сега тук какво? Нагоре, бе. нагоре. Дай нагоре, аз чакам Горе, бъде. ама. Браво. Тук имаше един динамит, качвам се, той почва да гърми и си към чакай малко. Сега ще се върна. Да. И там има един Чай се динамит. върнем. Дай, там е динамит. Сега на къде да видя? Накъде? М. Къде надясно? Наляво няма смисъл, защото там е края на мапа, трябва тук на Там няма да надясно стане. някъде. Ей тук Дали, бе? насам, тук насам. Между както си. Чей го, който си на... Его насам тук. О, не, съм се изпича. Това е лош. Че е само на секунда. Ей тук, дай ръка. Аре го те. Ама служи си noise reduction на нещо, стига само се чу от тъпен микрофон. И малко грея на вода. Не знам как мога. Аз Има ли мога да- noise suppression? Чакай да... Виж? Пуш, то ми от те, пуш, Пони, то ма, толке. Това е, Да, няма искам да... бих си повинта стамина. Нашия колега май се е качил вече горе. Thank you. Чай да го намаля. Тук има кирка. Това е интересно, я чай да пробвам. Искам да изпробвам тая кирка. Искам Има да ли път изпробвам по силата на кирката? Същото. Бъде има кирка, ако искаш я пробвай. Ако искаш я пробвай. Ма къде бе? Ама става ли с кирката? При мен стана. Добре. Пускам ти въже да на... Как? Ще въже. Малко... О, кирката се чупи, кирката се чупи! Въже? Знаеш- Браво. Да, ама той сега как ще се качи, като той няма кирка? Въже не му любиш ли? Надявам се, че да. Имаш ли въже в тебе? Не. Там има пуснато въже. Има пуснато въже леко вдясно, ако се качиш на него ще стане. Да, ей, тука, виж. Ами, Аз трябва търся трябва да съндък, стигнеш. че имаш... Трябва да стигнеш до въжето. Да. Чуеш ли? Да, чум. О,
Виж, въжете си е тука. Виж бе. Как мога да мърдам без да всеки слънце с идеи? Ето тук тия въжете. Ма аз май трябваше. Да. Вай, ако знаеш какво направих, за да мога да ти дам ръка. Ако знаеш какво направих, да мога да ти дам ръка. Аре, момчета, ще го минем най-накрая месеца. Тост натам ли мина, бе? Просто нагоре минат. О, пари. Къде сте, бе? Майко. Да. То паренето не е толкова фатално. То ние тук сме в цепки. В тесни цепки, чат. Цепката. Чата ми днеска, що спите толкова? Защото е късно, май. Май сме насам. Бунга. Добра, бунга. Ей, това там е много интересно, какво има в него, бе. Виждаш ли го отсреща? Ей, там. Летящ камък Съндъци. с мина. Ама той летящ камък, бе, човек, как да стигна до мен? Ние не бяхме ли от тук? Доминок се качи. Доминок се качи без нас. Той въздуштай. Лошо, аз ще погледна за тъгъла. Много пари, човек, много пари. Ще подскачи. Не мога да огледам никъде, човек. Много пари, никъде не мога да огледам. Намерих Magic Bean. Ми гочката. Гочо, имам Magic Bean. Трябва да намерим малък по-хубав подслон, то много малък. Чакай малко. Гочо, виж кой имам, брат. За тебе си тяло подарък. Ето, Гочо. Чакай, бе, не. В Франция си имам във Франция. Виж си Франция. Ма дай ми го на мен. Той са дропва или как? Да, дропваш го, той почва да расте, ама. Давай, просто давай. Насам. Усещам се като Къма къмъчар. джами чай го запалим. Да не пълно после на някой. Давай, браво. Абе, той Нямам думи с тебе. Сецна ми, човек, сецна ми енергийната напитка, неговата кожа. Само бомбардират това. Не се спре. Как ми правилно ревърс на часовърни? Толкова екшен. Момент. Не, тръгвам. Имам оръдие, може да се гръбнеш. Имам бисквитки. Спирай вентилатора. Добре. О! Ако на нас ще ни пари и на теб ще ни пари. Аз ти казвам, едно и такова ми трябва. И да го фърля по Доминок. Така да го оцелвам. За малко да го оцеля, видя. Дупка. Така, надясно. Топличко. Къде да стана между двата камъка? Въй, къде си дома? Къде си бяло? Изсиваме къде да се изсиваме. Къде отидах ти бяло? Мамо. Изсиваме, бе. Кактус. Ясно се изпържих, човек. Аз съм добре. Къде сме се? Нагоре, точно тук сме. О, нагоре. Тук пържи ли вече? Още пържи ли? Не, тук вече съм насам. Тъмни са, я. Качвай нагоре. Качи се! Да, браво. Къде е Гочо? Въй, съндък, молят се! Чакай. Два съндъка, я. Дай. Бисквитки още не, ще взема. На вода. Динамит! Ау! Бях спасен поне от кактуса. Я ме извади от него. Я... Чакай! Кулк, скорпион! О! Кулкиц? О, чакай, дай го тук. Я вади. Вади иглички от мене. То не мога. Чакай го изям скорпион. Че вкусен скорпион. Този иглички имам. Вади ги. Да. Ще болят. Че аз се обринса малко, обринса. Имаш още? Да. Имам ли?
Имаш още. Нямам повече. Така. Чай сега да видим тук на къде сме. Сега оглеждаме на къде сме. Не насам трябва да сме. Благодарен как Няма на къде. ходи. И обаче голямо камикадзе си спадаш. Да. С допълнителната стамина тук, защото няма друг вариант. Няма наистина. Въй, дай ми ръка. Морков! Дай ми ръка! Дай! Падаш в надолу! Ай, сори. Мамката. Намери такова. Бандаж, че лош. Нямам бандаж. Лош, как да се кача бе? Бисквитите дадаха ли бонус стамина? Да, дава. Добре, аз имам 3. Обаче, откъде да се кача малко по-така? Ти къде си бе? Нагоре отиваш. Мамката. Чак пък да. Дай. Добре, качих се. Така. Доми! Тука съм! Ама къде си ти бе? Ало! Ела да ми дадеш тук ръка? Ало бе! Домино! Къде е Домино? Ало, върни се бе! Домино комря, само аз съм жив. Сериозно? Да, ма го взривял се дори в момента с към открито. Къде? Я ела тук малко по-надолу. Домино ще кажа къде си. Чай да видим. Тия балони нищо не правят, баси балона. Само да ти сложи малко тежест. Трябва да ям бисквитите, то аз нямам шанс. Ти къде си? Готя! Ще ям бисквити. Дел се. Нямам шанс с тази стамина да се кача горе. Давай. Се за малко. Ай, малко. Юс! Качих се! Ало! Кой има някой? Кръченцето ми! Мамката! Къде е Домино бе? Ало! Аз казах, че умря, ти не ми вярваш бе. Верно ли умре? Аз... Как да се... Аз къде съм бе? Горе. Къде съм аз бе? Ало? Как беше? Хлява, ти там го беше. Някой да кае пътя. Няма шанс аз. Нищо мога да направя. Ела бе, къде си бе? Бездомник. Ела, ще се бе. Хайде бе, къде си ти? Ема тука. Ти си над мен! Под тебе съм. Ти си под мене, да. Аз изхабих всичко. Тука съм си. Аз има ли как да се кача от тука според теб? Ние се обикаляхме тук яко, ама като беше сянка. Сега като е тъмно малко сложно. Ама пробвай. Сега като пече може да не ти е много лесно. Може да си малиш стръмна, че имаш на ръката. Моему. Да бе, той се вижда. От моята гледна точка. Събирате стримър за пик за следващата лекция.
Може, ама не знам кое ще ти кажеш. Готи, аз маркирам, виж къде съм. Виждаш ли маркерите? Не. А, ето та! Ема Да къде качиш ще ли? знаеш какви неща преживееш, ще стреляш се с оръдието. Тука много стамина ти трябва. Тъй, че е тук. Да, много хубаво. И как да стане? Ти нямаш ли? Аз изгармях всички бисквити за закача. Я? Не, ама смятам, че ще стигна. Ще стигнеш, да. Ако ти... Ще ти подам мъдя. Хвани ги, хвани ги! А, така. Оле, майко! Готово. Господи сме, не... Чувам го Бандаж да имаш тази раничка? Имам това. Епа... Помогна, да. Ето. Той се пече на огъня, чека си в... И сега къде викаш, надясно ли сме или на къде? Ами май сме на там. Ма как ще успеем да заобиколим по три слънце? Ето има една кирка отвън. Има кирка отвън, ама... Има кирка, да. Е, на там горе, ако слънцето се скри, може да отидем. Чакай, искаш да ми кажеш, че може да направим така ли? Искаш да ми кажеш, че може да направим така ли? Ми да. Може. Ще стигне ли? О, стигнаме. Почти перфектно. Почти перфектно. Бе. Ми да изчакаме слънцето. А, то там се скри. Топа ще чакам слънцето. Гледай какво става. Газ. Шкам се качи. Ау. Жега. Жега. Ето тук. Ето тук. Добре ли е там? Майка му. Не, е добре там. Добре дошъл тук. Тук стои малко. Искаш Как? ли да спинеш? Не, добре съм аз. О, не, горе ли е? Дали е горе? Чу се сам. Използва антироп, аз съм сигурен. Какво си прави? Какво става, Нико, бро? В момента трябва да се раздвижа, че ме боли газа. 4 часа и половина стрим. Сега отивам да си направим едните серии чат. Да. Набиранки. Аз на теб казал ли съм ти? Трябва да ми събнеш. На всеки 10 съба е правя на серия набиранки. И аз съм съд. Трудно. Това не знам защо ми вярваш в тази ситуация, ама... Тук, да, не знам къде сме. Така, да, цепка. Тук е цепката. Айде, обратно. Чакай, тук няма ли аз? Не. Не, чакай, ще изчакаме. Съм добре. Ти гладен ли си, бе, Джими? Не, Гладен ли си? не бе, добре съм си. Ще стане ли? Прави Гори ли? грешка. Не бе. Добре. Я дай тук Готов ли? ръка. О, май бог, какво е тук? Закрещих се на къде! Бе, обръчай се! Готия. Тук има някакъв смъртен акт. Живей, Готия. Той си четя там приказките. Ало, изгаря Карам ми. на стенката и там ще... Вота ми изгаря, бе. Ало, кликни, бе. Аз си изгорях, си жив, си изгорях. О, ай. Жив съм! Готия, жив съм! Готия, живей и ти, молим. Готия, жив ли си? Чакай. Може да оживи. Готия, жив ли, бе? Не, едва ли. Готия, живей. Нахрани го може да стане. Готия, жив си! Стана! Жив съм. Готия, жив си, спасих те с бисквит. Малко ще спи. Чакай, аз ще фана, чакай. Как да те пусна, бе? Махни се от мен. Не, чекай, си. Ще го будиш. Жив. Махни ми тръните, бързо, махни ми тръните. Чакай, стига мърда! Как да има? Стига мърда, бе! Жив си. Добре си. Готов си. Няма да време, още 15 тръна. Готов си. Тук ще лъснем малко, ще Още плюнем. Има един в лявата Мога ръка. ли да питам какво направи, че така се взриви? Ами имаше динамит тук горе, аз исках да мина тънко е така, между И както се огушна и... Както се огушна и динамита, направиха ми пак същото ломбо комбо. Виж, Но сега сме живи поне. Спасихте, жив си. Чакай! Какво? Знаеш какво искам да направиш? Ей ти както си ми трябват.
трябва Какво да ще правиш вземеш... тия както? Трябват ми 3 такива... трябват ми 5 такива както са. Защо? Добре, Ще не мога да ги... ето как. Вие сега не мога да пусна. И аз не мога! Ма къса от мене, бе! Не, чакай. Не, с всичка сила трябва да го хвърлиш, да знаеш. Да ми се оттърси от главата. Да, Малко ти го... добре. Лепнах ти го, малко. Чакай, стой. Чакай, стой. Ще влезеш пак от тях, ще си умреш да видиш. А що съм забучил както с гота? Трябва ми както трябват ми 5 такива както са. Добре, кой. Сега искам да ми набучиш 5 както са, чуеш ли? И Вики имаш един. Който ти искаш Ето да са живееш или 4. да умираш? Искам... Бързо вземи тези 4 както са, ето къде са. Оп, и как му Ами, хляб. мръдни малко, защото ми е сложно така. Няма Давай. да питам защо си С всичка сила. както си в главата, но добре. 2. По-скоро Вики са имаш три. 4 глави. Сигурен ли си? Това не че знам си дали ще добре? ме преспи. Не, 4. Не. Трябва още да ми... 4. Готя май си Айде. умря. Готя умря си. Не трябваше. Готя, вставай! Готя, стани бе! Оцели ма с 4 как... Искам 5 както са да се сбият с мене. Бързо, айде, че умра. Няма... О, бе, Готя. Не умирай, бе. Готя, набучих те, бе. Колко още искаш? Още искаш ли? Да, ще... 5 са 5. Има 5. Сигурен малко, ли си, виж че колко- искаш да живееш? Такив има. Готю няма да ми каже нищо. Ай от Готю. Май си умре. Како ти ще ти кажеш нещо, че ти виж колко го направи? Живее, бе, Готю! Да ги валя ли? Чакай, ще му го Очакваш отговор, ги май. Готя, вече ще се лечат на тебе, ти си като магнит, пък ми. Абе, Готя. Айде, минус 1. Готя, шо направите? Крака ми! Махти го тоса. Аре бе! Айде, що си отгоре, като си дава зон? Бе да дава зор, аз едва ще се качим горе, той. Зор ми. Епа, Готю си умря в кактус. Гочо. Чина. Добър човек беше. Няма шанс. Аха, тук има спирка. Спирка! Няма спирка. Смотри. Чакай, може и да стане. Имелби. Готю ти каза. Абе, тук мога ли да се кача, бе? Качих се. Мамо, тук дали не пай? О, тук мога да се скрия. Жегата ще изпържи твоите мъди. Да. Как да, къде да се качи? А как върчиш така с дух, че? С круа. Абе, от тук, казвай нещо, има ли път? Моля да стигнем. Няма път, само отчаяние. Ага, то са на игра. Тос. То са самоуби. Аз как да мина, то виж Жена му го както си има тук. намери. Понеда беше ревайвъл. Това е черен кактус, той не буде. О, ма на тебе ти е много лошо виждам. Опа. Имаш кактус, дет може да издежва зад себе си, но такова червено. Койно? Гледайте го какво е. То тук лесно вече е. Оп. Така. Как сме? Супер сме Dark Power, ви как сте? Аз се качих ли? Аха, качих се. Трънки. Колко много има? Трънки. Чакайте да правим. Мамо, тук си изгорях аз. Няма шанс. Хапля, ако щеш. Може стана да лева. Това има. Как да стане? Я, тук моля.
Ма яш пора. Няма стане от тук. Така, тук ма пришпорва сянката малко. Ще люснем? Давай се. А почнеш. Да, починил. Що не изгарям? Това съм оцениш дефектно. Мисля, че съм мутирал, Готя. Мисля, че вече съм безсмъртен от слънце. Аз съм мутирал, бе, ко става, бе? Няма претенции, нищо не съм казал. Благодаря игра. Слънцето жално му стана, бе. Малко така. Жално му стана, иска. Малко ти помогна. Мутирал си? Аз? Абе, аз съм добре съм си, ти как си? Баси хубавото слънце, Болирал съм. Гема, като стрепа. Ето го огъня, бе, Готя. Никога не съм се съмнявал в себе си. Абе, аз съм извънземно. Здравейте, приятели. Дай, че сега ще тръгнете за да покажеш. Ще ми каже. А, не, той другия човек тук не го гореше. Да, бе, ама... Мене ще ме изгоди. Давайте в издесно. Издесно, да. Аз викам се отказвам, момчета. Чакай, бе, Готя, ето на... Той си оня легна. Добре, давай, яш поне тук да се отчетем, че сме го минали. Ама трябва да се живиш, не знам къде. Статуята е долу, бе, ти си я подминал. Как долу, бе? Не, бе, за тебе, бе. Ще е да въживна. Тофа. Тук слънцето, виж колко е доброжелателно. Айде. Той нагоре не пече. Добре дошли. Защо така ма се заживи? Ох, Да живее. Защо пак имам проклятие, бе? жив сам, бе. Пълнат си. Слънчево, ще ти фенкрем. Да, ясно. Чакай, чуеш как как се го събра си. да мога да ям? Колеги, Готя. търканах се да ям. Леве, иди. Готови сме, бе. Даде ми номад баджа. Айде да умираме сега. Ще стане късно. Чувате ли? Толкова, да. Сени толкова. Айде. С Богом, приятели. Това е моят край. Гледайте какво прави. Абе, аз съм бати живото копли. Няма вече. Аз съм наживял. Горях си и съм заспал и съм спрял. Аз съм човека в Акула, гледай какво става. Той живи. Как? Човека в Акула. Това беше края, приятел. Браво! Номадска шапка ми дай. Айде! И това беше, приятели, от нас за днес. Чакай да виж какво стана. Ти видя ли? Какво да О, Ти не видя, нали? как? И аз получих номадска шапка. Да, ама не си получил тази шапка, нали? Това е тази шапка. Каква шапка? Това е заради както сте. На здраве. Как заради както си? Получих някаква бандана, шапка, баба ти. Тая от таковото. Тая от както сте. Тая вземаш като качиш бинг-бонг догоре. То те май имаше. Май. Така да знаем, че сме се изкачили по саваната, да ни пече. Аз съм така шапка ирала, между другото. Да, и аз. Сламена шапка, гаяк. Не бе, не е сламена шапка, бе. Не е сламена шапка, чакай ти си шегуваш. Ти не знаеш за шапка. Така, да ни ти пиче на врата. Чай. Давай. Има така... Специално даже на лицето има схеми, слагай схеми големи. Чакай само да видя едно нещо, дали работи. Аз ви изоставям между другото, защото стана късно. Баба ми
ма вика, че трябва да приберем парфета. Ай. Викам го, що. Ай. Айде. Ей, това беше всички от нас, приятели. С Богом. Следващия път пак ще се катерим. С Богом.